хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars. Както виждате, аз много купих 19 992, близо 20 000. Имам 63 героя, които имам някой на Max Power. Ще започна да игра много лилзи, има само като виждам 25 ранг. Но в днешното видео ще играем с Showdown. Ще направим 2-3 някакви игрички и после ще сменим героя. Така, нека да влизаме в първата игра. Не са много силни играчите срещу нас. Надяваме се да сме напълно. Ето тези много яки легендари също е много важно, човечните спрей. Често разстава на малко. Не са на Анджела много силен герой, защото няма и е нещо като снайпер. По-лесно убива хора. Ще се открия тук. Опа, тук се опита да ме убия, и се скрихвам хорошо. Напишете хора долу в коментарите, обичате ли да играете Brawl Stars и дали играете. И ако това видео 50 лайка, ще направим това челендж, който ще изберете да играя. Ако да правим и тук, че тук Сърч не уби. Изпълнихме квест. Между другото, нещо хубаво. Забравих да кажа, аз съм си купил Battle Pass-а. Ето, минал съм го даже цялия. Имам много яки скинове, така. Аз ще да си взема този скин на Cordelis, но вместо това реших да си взема по-яки скин на Dynamite. Нека да направим още една игра и ще поиграем малко с Dynamite. Хора, виждаме, че са малко по-добри опоненти от първата игра. И да видим какво ще стане. Има два сега е ред да играем малко с Dynamite. Моля хора, абонирайте се за канала и лайкнете видеото, за да може да стигнем 100 лайка на видеото. 100 лайка трудно, но да видим все пак какво ще стане. Между другото, аз и напишете долу в коментарите играете ли Brawl Stars и играете. Напишете от кога играете играта. Аз ще играя в 21. Между другото, този е 150 човека.
Обаче аз не мога да почна за 300 часа. Хора умряха. Утре може да кача още едно видео, с което играя с което играя само с Репа. Ще пробваме да го дигнем на някакви хубави купи, 20 ранг някъде там. Или пък Емс може да я дигнем. Сега ще направим една последна игра с Драко. И това ще бъде всичко от видеото. Просто не съм много добър на играта. Признавам си, обаче има харесва. Държите да пишете долу коментарите, харесвате ли Драко или не харесва героя. Лично на мен много не ми харесва. Ако един ден ти го желая да бъдат, ще ти купа Legendary Skin на Pro. Kickflip to kid flop. Това беше всичко от видеото на нас. Абонирайте се, лайкайте и чао.